Десетки земеделски производители и животновъди блокираха подбалканския път в района на разклона за село Дунавци. Сред основните искания на протестиращите е улесняване на административните процедури и осигуряване на по-добри условия за сектора. Сред излезлите на протест бяха малки и средни животновъди и фермери, които заявяват, че държавата изцяло ги е изоставила и оцеляването им е въпрос на време. Ами какви са да се ни дадат парите? Няма тази година една стотинка субсидия не са привели. Кое време стана? Тези животни с какво да се гледат? Има хора не са нагласили. Колко животни отглеждат? 250. Имам 3 работници. Всеки ден, не виж, някой от тях дай пари. Отде да ги вземеш? От кога са пригорени овцете? Няма. От септември месец мандрата изправя да изкупува млякото. До сега как да изкараме? Липсата на пасища, липсата на пазар, липсата на координация между институции и земеделци, натовареността на земеделците с прекалено много изисквания. Ние не сме счетоводители, ние сме животновъди. Провокирана на първо място изкупните цени, на второ място големите изисквания, на които малките ферми непосилно за нас да ги изпълним. Какво да ви кажа? Иска да унищожат малките ферми. Заради това сме тук, понеже ние не можем да издържаме на тая цена на млякото. Абсурдна цена, да кажем. Колко животни отглеждате? 25 животни имам млечни. Всякаквите изисквания, първа категория, не знам що, но ние не можем да се справим, пример, с големите ферми, които са с по 1000-2000 крави. Там имат капацитет да могат да си позволят чиновници и т.н. за да им вършат работа. Аз не мога да си поставя чиновник, защото няма пари за мен, на моето семейство да издържам. И за животните най-вече, то не е за нас. Ние криво-ляво връзваме двата края. Така е. Просто иска да унищожат. Държавата мисля, че политиката им е така, да унищожи малките ферми. Заради това сме тук да се защитим, ако можем, защото вече сме на фалит. Тръгваме надолу, няма на къде. Никой не обръща внимание. Субсидии не са изплатили, друга година ги даваха още декември месец, февруари, средата. Няма само обещания и няма субсидии. И плюс и ги намалят. Роби сме, пък няма нищо насреща. Това е 75 стотинки мляко, 50 и колко стотинки ярма. Едно и също. И само лъжете. Това е. Никой не идва да каже дай да той, дай уни. Не. Какво трябва да се промени според вас? Всичко. Цената на млякото 75 стотинки, едно кафе е 1,50. Сега ще да ви взема по едно кафе, да видите колко е. Една минерална вода е малко тушенце, 1,50 тя. Без субсидии можеше. Сега без субсидии се умира. Просто не става. Имах 200 крави, сега за 100 и ще продължавам, защото тези годините много, но не става на работа. Животните лято време са в Балкана. Трябва всеки ден да пиша. Пуснал животни на паша, прибрал животни 90 пъти за 3 месеца. А животните са където си искат, там ходят по Балкана. Широко, няма къде да затворят. И тъй, можеше без цената едно време на телета, на мляко, всичко на животни се знаеше. Години наред и най-съща цена. А сега някой ще дошъл и Македонията, Албания, ще ми се пазари тук да ми свалят цената, да ги давам без пари телята. И се изнасят хубавите животни натурално, дето няма изкуствени работи, ги изнасят други държави, пък тук вкарват бокуци. В протеста се включиха представители на община Казанлък и Павел Баня. Те са категорични, че ще бъдат тук всеки ден, докато исканията им не бъдат удовлетворени. Земеделските производители излязоха на протест за втори пореден ден и блокираха и изхода от Стара Загора към автомагистрала Тракия.